Здравейте, приятели! Темата, по която ще говорим днес, е запетая, по-скоро не темата, а препинателният знак запетая, с което отваряме един голям раздел препинателни знаци, в който ще разгледаме всички препинателни знаци в българската граматика, като започнем с препинателния знак запетая, за който може да кажем, че е най-често използвания препинателен знак в българския език и има две основни функции. Едната е разделителната функция, да отделя част на изречението от друга, а другата е ограждащата функция, да обособява вметнати думи и изрази, подчинени изречения, вмъкнати в главното изречение. След тази теория, разбира се, ще дадем достатъчно на брой примери, за да не бъдем голословни, за да разберем същността на нещата. Затова тази теория няма да я пиша, за да не ни пречи. Препинателните знаци в български език, те са част от графичната система на съвременния български език. Чрез тях, ако мога така да се изразя, можем по-лесно да разбираме смисъла на изречението, смисъла на речта, помагат ни интонационно. И така, нека започнем с препинателния знак запетая. Първо ще разгледаме случая, в който запетая пред думи, които не са свързани граматически с изречението. Частиците да и не, употребени самостойно в изречението, частиците а и нали, когато изречението завършва с тях, и междуметията. Разбира се, след малко ще дам примери за всеки един от тези случаи, но преди това е хубаво да кажем какво е междуметие. Най-просто, междуметието, разбира се, е част на речта, която изразява чувства или наподобява природни или животински звуци. Най-лесно може да запомним междуметията, като дадем пример ох, ах, ех и различни подобни. Ето ги и примерите в нашия случай. Не съм поставил запетайките, за да можем напълно да разберем смисъла на това, къде трябва да бъдат поставени. Започваме с две междуметия ах и ех, както казахме по-нагоре в теорията. Трябва да поставим запетайки след междуметията. Ето тук. Ах, защо се получи така? Ех, защо не се получи така? Дал съм съвсем прости и неангажиращи примери, за да можем напълно да разберем смисъла на днескашната ни работа. Не е така. Да, така е. Ето, че липсата на запетайка така може да ни затрудни интонационно, но ние ще я поставим. Не е така. Да, така е. Отиваме долу на другите две частици, а и нали. Получи неговото предложение, нали. Както казахме, тези две частици, когато са в края на изречението, изискват препинателния знак запетая. Какво мислиш, а? Следващия случай, в който обращението в началото, в средата и в края на изречението винаги, ето тук написал съм го с главни букви, т.е. без изключение, се отделя с запетая. Дал съм отново много семпли примери. Калинке, здравей. Обращение в начало на изречението. Обръщаме се към Калинка. Калинке, здравей. Благодаря ви, скъпи приятели, за честа. Ето, обращение в средата на изречението. Какво искаш, Митко? Тук имаме обращение в края на изречението. Тук имаме една малка, но доста важна забележка. Ако след обращението следва частица с емоционален характер, запетаята е след частицата. Ето, следва частица с емоционален характер. Митко бе! Защо направи така? Тогава запетаята е след частицата. Няма да бъде след обращението Митко, запетайка бе, а след частицата. Митко бе, запетайка. Защо направи така? Отдолу е случая. Пенке ма, дъще, защо не слушаш? Ето тук имаме емоционална частица след обращението. След това имаме и обращението дъще, което се отделя също с запетайки. Пенке ма, дъще, защо не слушаш? Тук имаме и още една особеност. Ако до обращението стои междуметие, то всяка една от тези части се отделят с запетайка. Ето го обращението. Да си представим, че това междуметие го няма. Тате, запетая, имаме обращение. Забравих. В случая имаме междуметие, което стои до обращението. Ах, запетайка, тате.
запетайка, забравих. Тогава се отделя с запетайка. Това беше първото ни видео от 4 видеа по темата запетайка.